хора, ще си ме звал, брате. Буквално да не съм звал. Шта ти е, брате, шта те мълчи? А брате, трябва да идем на сахар, но нема шанс да плаче. Пай му ти он пилула за плакане. Ти си ми ствари баш добър друг. А видимо се после. Чакай, ел съм я то нему дао пилулу за тверковање. Ма йок, нема шанси.